Екологичен скандал. Замърсяват ли се наистина у нас? Внасят ли се буклуци от Италия, за да се горят в централи, в тецове? Дишаме ли буклук, който е изгорен? Ще ви пуснем едни кадри от ново задимяване край Гълъбово по-малко от месец, след като РИОСВ Стара Загора наложиха глоба на ТЕЦ Брикел. Отново гъст черен дим излезе от комините на предприятието. Имаше обяснение, че някаква инсталация е изгоряла и че само временно се е получил този дим. При нас е Меглена Антонова от Greenpeace България. Добро утро и добре дошли. Добро утро. В нашия ефир вчера депутат от БСП Таско Ерменков постави въпроса. Той каза, че не само, че има внос на тонове буклуци от Италия с цел да се горят в наши тецове, но на няколко от централите има издадено становище от РИОСВ, че не е нужно да се прави оценка за въздействието върху околната среда, което по думите му е скандално. Вие имате ли такава информация и потвърждавате ли я? Да, случаят с Брикел не е единичен. Всъщност има доста примери вече с няколко централи, които се смята дори, че са свързани една с друга, за изявени желания и даже вече разрешения да започне изгаряне на отпадъци в тяхните инсталации. Всъщност това, което те се опитват, е да заменят основното си гориво въглища с отпадъци, защото в момента използването на въглища става все по-скъпо за единиците. Прекъсвам ви, за да кажете, да. Това нещо, това е от събота, това са кадри, които са пращани от наши зрители. Тук се твърдеше, че е заради инцидент, заради авария, която е прекратена. Чухте ли отговора на централата и отговаря ли това, което излиза от комина на обяснението? Доколкото разбрах, те твърдят, че е имало аварийна ситуация, но за нас това не може да е допустимо. Както виждате и на самите кадри, излиза пожар от абсолютно цялата сграда. За нас това не е нормално опериране на централата и това не е единствения случай, за който знаем. Редовно се случва хора да алармират за подобно нещо и всъщност нас това показва, че централата не е в добро техническо състояние. В крайна сметка, вашата информация каква е? Говоря вече пак по темата, свързана с внос на отпадъци от Западна Европа, конкретно от Италия. Какви количества се внасят, знае ли се и в кои централи имате информация, че се гори? Това законно ли е? Имаме информация, че законно със сигурност се гори, да кажем, в момента в ТЕЦ Бобов дол, които получиха официално разрешение от Изпълнителната агенция по околна среда. Имаме информация обаче за няколко централи, като Брикел, Перник и преди време и Бобов дол, преди да получат разрешителното си, че им се е позволявало така наречено пробно или експериментално изгаряне на тези отпадъци, но за нас това е било... Колко време, какви количества... Тази информация не ни се дава официално от институциите. Получаваме само догадки. Например, съвсем наскоро отново в социалните медии излезе информация за едно споразумение между община Гълбово и Брикел, в което се твърди, че централата предвижда да гори до 500 000 тона отпадъци годишно, което за нас това такова количество за една инсталация на 100% изисква някакъв вид оценка за въздействие върху околната среда, защото това количество е много голямо. За съжаление, обаче на този етап регионалната инспекция твърди, че няма нужда от оценка, защото в официалните документи, които те са подали, че искат да горят отпадъци, не фигурират такива количества отпадъци. Какво се случва с нас, с нашите бели дробове и въобще и дори да няма официално такава оценка за въздействието, какво е всъщност въздействието? Това, което се случва, че имаме едни стари инсталации, които не са конструирани да изгарят отпадъци, по наше мнение. Макар, че те твърдят, че могат да се справят технически, това, което виждаме на кадрите, за нас доказва, че нямат тази възможност. И има шанс, когато се изгарят тези отпадъци, да излизат различни замърсители от това, което има като филтри, които могат да бъдат пречиствани. Да кажем, когато се горят смесени отпадъци, в тях могат да попадат най-различно съдържание, включително пластмаси, които могат да съдържат хлор и съответно в атмосферата да излизат така наречените устойчиви органични замърсители, диоксини, фурани, които са много опасни за човешкото здраве. Те се натрупват в околната среда, за това им се казват устойчиви органични замърсители, защото те остават в атмосферата, остават в нашата храна. Според вас, според Greenpeace, къде е екоминистерството тук в този сюжет? Ами в случая смятаме, че го няма, защото ние многократно задаваме въпроси във връзка с това, разрешено ли е на тази централа да изгаря отпадъци и на отговорите ни се така
отклоняват се. Какви отговори ви дават? Кой ви отговаря изобщо? Давам пример, задаваме въпрос на регионалната инспекция в Стара Загора и питаме има ли разрешително централата да изгаря отпадъци. И вместо регионалната инспекция да каже, да даде по-обстоен отговор, дали някоя друга институция не е разрешила изгаряне на отпадъци, да кажем Министерство на околната среда и водите, те отговарят, че те самите не са дали разрешително, което за нас е отбягване от въпроса, защото това, че те може да не са разрешили такова нещо, не означава, че друга институция не го е направила. А да кажа, че ние канихме Екоминистерството за участие в Здравей България днес, получаваме отсъствие, отказ от участие по тази тема. Имаше една карта направена с класация, включително България се оказа от първенците, даже в Европа като страна членка, с най-голямо замърсяване, специално на серен диоксид, доколкото видях. Какво е решението, за да не е така? Тонове бяха, дори нямам пред себе си. Само един от тецовете, 85 тона беше изхвърлил в въздуха. Само серен диоксид, нали така? Не говорим за останалите вещества. Да, за година е това. Да, за последните данни, 350 000 тона България е... Общо? Да, за 2018 година. Основно от три точки бяха посочени. Да, основният замърсител в България, това е Марийския басейн, където се намира да. И централата Брикел. Основният източник на серни диоксиди е изгарянето на въглища, въпреки изгарянето на отпадъци също може да причини в зависимост от това, което се изгаря, тъй като често е смесен отпадък. За нас решението е да започнем един диалог как гледаме на производството на електричество, електроенергия и топлоенергия отвъд тези замърсяващи източници, защото вече е доказано, няма спор, че изгарянето на въглища, освен че води до промени в климата заради въглеродния диоксид, носи и такова замърсяване, което е вредно за здравето. 450 000 тона, то разсейва ли се достатъчно? Какво става? Или остават като похлопак? Къде отиват? За колко време изчезват? Понякога се разсейва до такава степен, че достига не само до района на Гълъбово, а до много по-далечни територии, включително съседни държави на България. Допълнително това, което се случва, е, че серният диоксид, когато влезе в атмосферата, той се свързва с други вещества в нея и причинява вторично замърсяване. Тоест има едно продължително замърсяване, което се случва и всъщност ние всички в България сме до някъде потърпевши от това. Няколко думи, ако по тази тема имате още да добавите, добавете, защото ще ви питам и за големия пожар в Южна Америка. Доколкото разбрах, Бразилия отказала помощта, и то с доста арогантно изречение от 20 милиона, което и беше предложена вчера за справяне с пожарите. Казали са по-добре да си залезите, да си залесите Европа. Но имате ли да добавите още по тази тема с голямото мълчание на Екоминистерството от днешния разговор, с голямото им отсъствие на фона на това отсъствие. Ние това го дишаме и днес. Точно така. А всъщност това, което бих добавила, е, че тези разрешителни много често имат обществени обсъждания. Ние се опитваме максимално да комуникираме с публично за това, че се обсъждат и това, че граждани могат да се включат в обществените обсъждания и да дадат своето мнение, че не са съгласни, да кажем, с изгарянето. Но тук като че ли някаква тайна се пази какви количества, кога са внесени, кога са изгорени, в кой тец, защото темата на нашата среща днес е горят ли се боклуци от Западна Европа в български тецове. И се казва, че никой няма такава обобщена информация. Така ли? Така е, но когато има интерес, мога да дам пример с Перник, защото миналата година също имаше такова предложение от топлофикацията там за изгаряне на отпадъци. Имаше над 60 становища от граждани подадени към общината и всъщност накрая това, което можа да предизвика един такъв интерес от гражданите, беше, че поискаха повече информация от централата. И сега в момента отново се обсъжда това инвестиционно предложение, но този път имаме доста повече информация за това какво планират да извършват като дейност в централата. Отново не сме съгласни с предложението, но поне е дадена допълнителна информация. Така че има ефект от това гражданите да се интересуват повече от ситуацията, защото по този начин институциите им е по-трудно да скриват информация. Наблюдавате, предполагам, в детайли това, което и цял свят наблюдава и се случва с най-голямата екваториална гора, амазонската джунгла. 5,5 милиона квадратни километра, това го изчислява
представях вчера, прави 50 Българии, за да си представим колко е голяма тази гора. Тези пожари в момента наистина ли са невиждани до момента, защото видях, че има спори по този въпрос, че и друг път има такива пожари. И чухме обвиненията на президента на Бразилия, как екоорганизации са предизвикали пожарите, за да могат спокойно да обвиняват правителството след това. Да, за съжаление, на местно ниво явно се достига до такива спорове, кой е виновен. Това, което ние виждаме всъщност, че влизаме в един затворен кръг, в който пожарите директно са свързани с климатичните промени. Мога да дам сравнение от гледна точка на размера на пожарите спрямо миналата година. Близо 150% повече, по-голям е пожара в момента, отколкото за същия период, в който са случвали пожари през 2018 година. Някой знае ли какво се случва, ако половината от тая гора, ай да не, половината е абсурдно да изгори, нали така? Но ако изгорят чувствителна част от тези територии, какво се случва? 20% от кислорода там се произвежда на планетата. Това, което ще бъде резултат от изгаряне на тази гора, е, че ние все повече намаляваме възможностите си да се справяме с климатичните промени. Едни такива гори са изключително важни за улавянето на въглеродните диоксиди. Какво ще случи? Да речем в Европа, какво ще случи, ако се засегне амазонската джунгла? Подобен тип пожари водят до пресушаване, промяна на начина, по който се случват валежите и на регионално, и в световен мащаб. Тоест, това ще допринесе за увеличаване на средната температура и много повече засилване на случаи на екстремни други климатични явления, които наблюдаваме напоследък доста по-засилени, доста по-зачестени. И всъщност това е основният проблем, който виждаме с климатичната криза, че нито едно конкретно нещо не води до нали, даден друг резултат, но колективно всички тези неща много повече засилват тези явления и това, което проблем за нас, че ние не можем да се справим по същия начин, както бихме могли, ако бяха естествени процеси. Да, много ви благодаря за коментара. Меглена Антонова от Greenpeace България.